Разкажи сега как те писаха македонец. Как ме писаха? Отивам да взимам паспорт и ми казват, трябва да се пишеш македонец и това е. Защо? Защо не дават обяснение? И така, и паспорта ми пише македонец. Това е положението. Няма, искам аз. Не се съобразява с тебе. Партията така е. Партията така е решила и това е. Ти що не каза не искам? Или... Еме, не може да кажеш не искам. Кажеш ли не искам, ще те накарат да поискаш. То за един виц ще те прибият. Това е положението.